селата нашите баби и дядовци. Поглед сега е към друго населено място в България с друг тип проблеми. Трети ден водата в Исперих е негодна за пиене, според препоръката на местните власти. Причината е замърсяване с двигателно масло. Дали умишлено е сторено това и има ли задържани, ще научим сега от Красимир Кънчев, който включваме на живо от Исперих. Краси, добро утро! Добро утро, здравейте от Исперих. Ами все още няма категоричен отговор на въпроса дали умишлено е извършено това замърсяване на водата тук, което вече трети ден е в сила. С двигателно масло от един автосервиз в началото на града, разследващите, разбира се, трябва да дадат отговор на този въпрос. Но що се касае до обясненията на собственика на сервиза, който беше задържан с полицейско задържане до 24 часа, няма умисъл в действията му и той отрича да е извършил такова замърсяване. Но подробности за ситуацията в Исперих сега ви предлагам от кмета на града, господин Шукри. Здравейте, добро утро, господин Шукри. Здравейте. Каква е ситуацията в Исперих на третия ден, след като стана ясно, че има замърсяване във водопроводната система? Честит Курбан Байрам на всички мюсюлмани в Република България. Честит празник и на вас. Благодаря, здраве, мир и благоденствие на целия български народ. Понеделник вечерта бях информиран от управителя на ВИК Исперих, че е подаден сигнал за наличие на отработено масло в питейната вода. Ситуацията към момента според нас е нормална, но ние бяхме длъжни да вземем превантивни мерки, поради това, че РЗИ до момента не са взимали проби и нямаме резултати. Чакаме ги всеки момент, служители на РЗИ Разград, да вземат проби и да ни бъдат изпратени резултатите от тези проби, дали водата е годна или е негодна за пиене. А в какво се касаят мерките, които взехте като местна власт? Мигновено в сайта на ВИК Исперих и в сайта на Общинска администрация Исперих беше качена информация и препоръчахме на жителите на град Исперих да не ползват за питейни нужди водата, подавана от ВИК Исперих, докато не излезнат пробите. Беше направена промивка и продължава да се промива системата. Осигурявате питейна бутилирана вода на населението, нали? Да, през вчерашния ден служители на община Исперих раздадоха минерална вода на хората, които живеят в района. Ние говорим за една част от град Исперих, не за целия град. И е важно да направим уточнението, че водоподаването не е прекъсвано. Да, водоподаването не е прекъсвано. В града има вода, в целия град. Става въпрос, пак повтарям, само за един квартал, за един район, където се предполага, че има остатъци и замърсяване. Познавате ли собственика на сервиза, господин Шукри? Може ли да се говори, че има небрежна немарливост или умисъл в това замърсяване? Върви в момента тече разследване от органите на МВР и прокуратура. Лично, мое мнение е, че няма умисъл. Познавам много добре собственика на автосервиза. Той е автомобилен състезател, наш приятел. Предполагам, че става въпрос за незнание, неинформираност за такова съоръжение в неговия двор. Благодаря, господин Шукри. Само като уточнение да кажем, че замърсяването става следствие на навлизане на двигателното масло в ВИК системата от една тръба, така наречения въздушник, откъдето се е просмукало това масло в ВИК системата. Както казах и преди малко, разследване на районна прокуратура Разград по случая. Предлагам ви сега подробностите от прокурорът Иван Иванов. Той обясни, че изобщо не е изхвърлял масло там. И в момента се извършват процесуално-следствени действия за установяване кой е извършителя на това деяние. Той отрича, да. Да е той отрича, че е замърсил водата. Тя се е замърсила чрез така наречен въздушник, който се намира в шахтата. Шахтата е на ВИК Исперих. И оттам е тръгнало замърсяването на водата в град Исперих. Няма да търсите по-дълго удължаване на задържането или още едно? Ще се прецени. В момента се извършват процесуално-следствени действия. Извършва се повторен оглед от разследващия полицай в момента, съвместно с служители на РИОСВ град Разград. Значи въпросен човек е задържан, означава ли, че ще му бъдат повдигнати обвинения или все още работа? Това не означава, че ще му бъдат повдигнати обвинения. Ако се докаже неговата вина, в момента се извършват процесуално-следствени действия. При доказване на вината ще му бъде повдигнато обвинение. Благодаря.
Значи проблема за Исперих. Както разбрахте преди малко и от кмета на общината. Да, и от кмета на общината, както разбрахте преди малко, остава в сила препоръката за част от града да не се пие водата, докато станат ясни резултатите от пробите на здравната инспекция. Краси, благодаря ти. Проблема действително е сериозен и то в разгара на лятото. Хората да нямат достъп до вода, която е годна за пиене, наистина. Представям си какви главоболия предизвиква това в техния живот. Казвайки главоболия, искам да те попитам как сте. Разбрах, че на път към Исперих екипа ви е претърпял инцидент на пътя. Разкажи ми какво се случи. Всичко е наред с нас, няма проблем след инцидента, който се случи в село Подаева. Малко нелепа ситуация, след като на пътното платно излезе кон, който беше свободен, не беше вързан. И благодарение на бързата реакция на колегата, който шофира автомобила и благодарение на това, че разбира се, той се движи с позволената и съобразена скорост в населено място, не се стигна до тежък инцидент. Инцидента нанесе така значителни материални щети на нашия автомобил. Дори и животното и ние сме наред, без абсолютно никакви наранявания, но случват се такива неща, за жалост, по пътищата в България, поради невнимание на собственика на животното, който не го бе обезопасил, се стигна до този инцидент. Разминахме се, пак казвам, с материални щети. Краси, благодаря ти въобще, че успяхте да се съберете и да се организирате след този инцидент, който сте претърпели. Още един призив и към нашите зрители, хората, които пътуват, дали за почивки, дали при техни роднини или по работа. Бъдете внимателни, не знаете кой ще ви скочи на среща, дали някой недобросъвестен шофьор или пък животно. Бъдете особено внимателни.